преобладава населението от Егейска Македония, поради което и 24 година създават и първите обществени организации. Това е Македонското братство, Тодор Александров Несебър, начало на който става един от големите видните дейци на македонското традиционно движение, Димитър Занешев от Воден. Той идва тук като единствено семейство от Воден, от град Воден. Авторитетна личност от гледна точка на това, че той още в Македония е един от големите дейци на революционното движение, произхожда от един много важен възрожденски род в Южна Македония, Занешви от Воден, които отварят първите български училища в Воден, които отварят първите български църкви, извоюват правото да българите там, благодарение на тяхната борба. А по време на революционното движение, най-напред в тяхната къща се създава и първи революционен местен комитет, а Димитър Занешев е известно време районен ръководител, районен войвода